Благодарение на Борко станахме доста раничко. Сега ето и то ще малай. Това е хижа Бенковски. Това е луната. Айде за любителите на луната. Това е за любителите на планината. Сняг. Ето е хижата. Бенковски. Добро утро. Добро утро. Поемте какво са направили. Поиграл си. Чучури. Борко бил спал в ека с будка. Много интересно. Браво. Сърдечно благодаря. За кое? Защо? О, Да, това е нещо. пъкни го в раницата. Къде ти е раницата? Е, там. Тук го. Да. Интернет и секс култура. Всички сме по арматура. Там зад балата отдел скрива на такива хвали стига. Аматьорско порно леко. Имаш крава, доиш млеко. Другото, сега ето и кое? Това мисля, че е Булваня. Булваня, у не беше баба, той. Това е братаница. Следващ. Това е пъпа. Той е пъпа, е тука. Да. А му не е там снежното? Това не го знам. Това е вежен. Да, това е вежен. Вежен. Това е вежен. Да. А газа къде е? Това беше дебеля. А, дебеля. Ама дебеля.
знам дали това не е там, което се пише. Ето е там. Най-високия върху. Само разваляш романтиката, Борко. Майя, на къде гледаш, бе? Ау, боже! Какво ще извади очите? Това ми прилича на... Това прилича на постройка синьо, буди се на синьо, бял варовик. Ти ли приличам, човек? Аз даже питах това постройка ли е? Да видим езерцето. Яздаме на филма. Това ще е чиста постройка, ако питате мен. Може да го зумниш да го видиш. Не е постройка, увеличи да видиш. Дупка с вода. Имате романтично. Борко развали романтиката. Друго ми се вижда, Не бе, ела да виж сега. Да, аз го видях. Не знаеш би да край него, бе. Виж, че не е такова. Дупка с вода. Я да им, Ангелина какви ги върши. Там имаме Сърго и да я греша. Чакай си късмета, ви как е който е за... Ще ги пипам. Те не са такива лоши животни. Как те снимам? Я помахайте сега с ръчичка. Съжалявате ли, че дойдохте? Че съжаляваш ли, че дойде? Как? Но никога не е късно да съжалявам. Аз съжалявам обаче. Няма гъби. Айде, Борко, една снимка. Папараци. Има, знаме това в Европейския съюз. Къде е, бе? Продаваме. А ние с гайдите какво да правим? Какво да кажем? Не съм го гледал. Това беше крак на такова стойка. Светле е тук. Оставяме колата и нагоре отиваме пеш. Час и половина, значи с децата е 2 часа. Тук, дето имаш един такъв голям завой, дето асфалт, такова, там е широко, там може. Тук такива навежда.
тук е пътеката за Вели. Тук е всичко да. Само викат двата моста. Тук е ти ми е тази. Другите ги зарязах. Те всички побягнаха на здраве. На здраве. Добре дошли. Съжаляваш ли, че дойде? Вече да. Ставаш въпроса така. Валю с тия такива стимпънк очила си намерил. И Валю, и така, и докато с нас това... Наде, това е за тебе. Да си жива и здрава и всичко да е наред. И сега една табелка. Валери Голов. Да разваляме предмостно. Да си го върши. Не бе, ще ми кажа той да не мога, не мога. Прилепите много ги бърка по-ти.
тия уникални тия е. Това е по-яко от ягодинска. Да. С вас стигнахме до най-високата точка на нашата пещера. Това е четвъртата ни пещерна зала и тя се нарича зала Космос. Внимателно, че обърнете направо. И сега с вас ни предстои едно доста стръмничко слизане. Така че ще бъдете много внимателни по металните стълби, които ще видите след малко. Но преди да тръгнете по тези метални стълбички, нека всеки един от вас да спре и да погледне какво уникално гледки ще се открие. И на тези са отговорени, които са най-оплечени по тези прилепи, за които се е обещал. Така е. Що? Че искам чушката моя или? Ето е чушката. Ето го. Трябва да снимам пресматка. Там не се вижда, много е тъмно там.
Леко само да те струвате на падат. Са много бързи. Най-вероятно стои. Проверете моята група, ето сме горе гостуващите, ще трябва да изтесим вече. Ама отлъпни шараните, бе. Отлъпни шараните ли, викам? Борко, с каква боя отцветя тук? Да, така е. Ей, там си ги изпълня. Ако искате и сега ще светна. Не е дълбоко. Няма се излиза. Айде, давай. Айде, скидите. Толкова отпред, дори да веднага ще види. Борко, има и други хора след те. Всички време, всички ще минете. Аз не съм като... Майя! Вижда са на всички. Ангелина, ти виждаш ли нещо? Нищо. Виждам аз нищо. Ето, виждате. Айде се, обяснявай се. Влизайте тук на дупката и ни се махайте от главата. Леко! Ейте, за човек да се води. Той да ми казва да го извадате, не? Ето. Майка ти къде? То там не са ли стига вече? Снимай на Ангелина, че да захвани как пада. Не можеш да правиш. Се водиш обратно. Те спокойно, для майките ти има. Да, вие първо, това пък ще вземем. А, тук ли извира водата? Да. Само тук, нямате и извън. Отдолу. Ние очаквахме нещо като гейзер. Нещо като гейзер да Това е много влика. дълбоко, това е... Това е много дълбоко. Дай ли? Дай да го пробваме. Помего, ама не са стигали до дъното. Не се стигали до дъното, ай сега. Да, то като се вчера, бе, то е по-нор ли казва? Ами то с Така ли? нор, да. А? Илко Гунов не са ли гмуркал тук? А Илко Гунов не са ли гмуркал в този... Буркали са, ама не са стигнали. Въпреки всичко ще ме снимаш. Имаме... Ето снимам те. Не така, не тук. Нищо. Къде искаш? Не тук на дървото, не знаете. Ей, аз това е трактор. Някой спомена сега се разправяха пред пещерата, че най-дълбокият и най-мощният карстов извор е Девин, а този е втория. Така ли? Представи си, каква река върви. Която се вижда отдолу. И хубавото, което е, че извида от 800 метра каза чисто дълбочина и е с постоянна температура. Зима и лети си 20 градуса. Значи мога да се изкъпне. Мен синьото ме притеснява. Температурата е постоянна. Той ако и 20 градуса аз влизам. Виждаш бе, това много дълбоко е, човек. Че аз няма да се гмуркам толкова съм дълбоко. Аз отгоре ще... Ще става по-топло. Колко повече се приближаваш до магмата, Ще стигаме до магмата. Това са
Отделя съдите и тук минава по стаите и тук излиза. Колко верно не знам. Хубаво е, да.